Гост в Политически некоректно днес е лидера на партия Възраждане Костадин Костадинов. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте. Да започнем с новините около вашата партия. Вчера Софийския градски съд отхвърли предявения от Софийската градска прокуратура иск за заличаване на политическа партия Възраждане. Да, прокуратурата може да обжалва това пред Върховния касационен съд, но да напомним на слушателите, че искането на прокуратурата за разпускане на партията се мотивираше с нарушения при учредяване и образуване на политическата партия. Сега, може би някой по-сведош в юридически партийните дела ще ме поправи, но аз като че не си спомням друга партия да е била подложена на такава процедура. Вие имате ли някаква информация за това? Разбира се, през 1947 година, когато на същата процедура е подложена БЗНС на Никола Петков, в резултат на което партията е разпусната и съответно нейният лидер вкаран в затвора и няколко месеца по-късно обесен. Това е втория подобен казус в новата и най-новата история на България. Но то е след 90-та година, у нас не е имало друг подобен случай. Не. Значи, за последните два режима управлявали държавата от 44-та до 89-та и от 89-та сегашния режим, който е до момента, всеки един от тях има по един такъв казус. Комунистическият режим с БЗНС Никола Петков, а сегашният колониален режим с Възраждане. О, казвате колониален режим, какво означава това? Това означава това, което казвам. Режим, който е подвластен на чужда държава и чужди държави и управлява България в чужди национални интереси. От тази гледна точка и атаката срещу нас беше съвсем обоснована, защото на практика това беше една координирана акция на чужди агенти срещу нашата организация, представляваща автентична българска организация. Вие сами видяхте, че въпреки многобройните сигнали, които са пускани в годините назад във времето, включително и ние сме пускали сигнали срещу ДПС и срещу ДОСТ, да кажем, като незаконни, етнически, антиконституционни партии, прокуратурата отказва да ги разглежда, докато в нашия случай се така активизира. Между другото, искът на прокуратурата идва след сигнал от ДАНС, което означава, че ние сме разработвани от Държавната агенция национална сигурност в продължение на около една година, както има информация, след което Държавната агенция по национална сигурност изпраща сигнала до прокуратурата срещу нас и прокуратурата на свой ред възлага на същата тази Държавна агенция национална сигурност да провери собствения си сигнал. Разбирате ли за какво говорим? А освен това, резултат на тази проверка, прокуратурата пък на своя ред повдигна обвинение, което, както видяхме, се оказа също с бели конци и свидетелите на Възраждане в хода на съдебния процес ясно и категорично доказаха с твърденията си, че са били притискани, че са били обект на агресия от страна на агенти на ДАНС, че са били заплашвани, манипулирани. Всичко това нещо обаче по медиите почти никъде не излезе, защото добре известно е това, че в България почти не са останали медии, като изключим Националното радио, разбира се, и някои други по-малко. Добре, хайде сега да, понеже нали, трябва да изчакаме това обжаване, новото решение на Върховния касационен съд, да видим какво ще бъде, но да говорим за нещата, които сега предстоят, именно изборите. Какво Възраждане предлага различно от това, което ни предлагат останалите партии, както тези от управлението, така и тези, които са в опозиция, защото имаме действително много радикални опозиционни партии, които подобно на вас много силно атакуват правителството. Нима. Какво, например, имате предвид под това, че атакуват правителство? Ние предлагаме едно нещо, което никой друг не предлага в нашата страна. Предлагаме суверенитет и независимост за България. Това аз поне не съм видял в нито една от другите политически партии, без значение дали са в опозиция или в управлението, да се предлага. А как конкретно си представяте тази независимост? Много простичко. Решенията за бъдещето на България да ги вземаме ние българите тук, в нашата страна, в българските градове, българските села, а не в американското или в турското посолство. Не искам да имаме повече министър-председател, който да козирува на чужди държавни лидери. Не искам да имаме повече случаи, в които да идват американски депутати и да заповядват на българския министър-председател да спре този или онзи газов проект. Не искам американския посланник да излиза и да говори за това как проект АЕЦ Белене не е добър за нас и трябва да добиваме шистов газ или нещо друго. Всичкото това, което се случва последните 30 години, е едно брутално унижение на българския народ. Крайно време е да се изправим и да заявим, че искаме да сме свободни и независими. Между другото, това е възрожденски идеал. Ние нищо ново не измисляме. Още от времето на Левски и на Ботев и продължено и по-късно описано много добре в епохалния труд на Симеон Радев, Строители на съвременна България, нашият национален идеал се изразява с четири думички. Свободна, независима и обединена България. Ние можем да добавим в сегашното време, в което живеем, и благоденстваща, естествено, защото все пак искаме да живеем и добре, освен всичко друго. Но как да живеем добре, когато нас ни управлява колониален елит, който унищожава държавата и смуква нейните блага във всеки един момент? Даже собствените ни златни резерви, нали, когато говорим за това нещо, обикновено някои хора се сещат за това, че в България имаме, така да кажем, много ниски концесионни такси за нашите
най-различни природни богатства, които са отдадени под концесия. Не говорим само за златото, той въпрос е принципен. Но много малко хора знаят, че на практика и българският златен резерв е изнесен извън страната. 3/4 от него се намира в банката на Англия, в Лондон. Не се намира в България. 3/4. И е изнесен през 2002 или 2004 година, ако не се лъжа. Наскоро, между другото, си писахме с гуверньора на БНБ, оттам получихме подробна информация в връзка с излязла от тях статистика за нарастването на българския златен резерв, което е хубава новина. Действително, за миналата година е нараснал. С около 10 000 унции беше, може да бъркам, но се оказа, че е нараснал, само че не в България. Физически българско злато, нашето, държавното злато, резервът, на който се опира, нали, последната ни, така да се каже, последният ни спасителен сал, ако нещо, не дай си Боже, много още се случи. 3/4 от това злато го няма в България, не е в физическите граници на България. Добре, господин Костадинов, вие предлагате, вие наистина говорите много радикално, но за да може да осъществите тези идеи или дори част от тях, вие трябва да бъдете в парламента, да бъдете в управлението, а социологическите агенции, последното проучване, което четох, ви даваха малко над 1%. Мислите ли, че това може да бъде променено? Мислите, че имате шанс да попаднете в парламента? Първо, не смятам, че говорим радикално. Кое е точно радикално? Радикално е да говори за свобода и за независимост. Ако това е радикално, значи наистина много сме го закъсали като народ и като държава. Ами понякога така нещо... звучи, да. Не, аз разбирам какво имате предвид, нали, просто казвам като така допълнение към въпроса. Второто нещо, което е, социолозите на предишните избори през 2017 година пък въобще не ни споменаваха тогава. И ние имахме 1,1%. Към настоящия момент забелязваме една много интересна тенденция. До преди два месеца също не ни споменаваха въобще. И някак си внезапно започнаха през последните, може би около 3 или 4 седмици, да споменават Възраждане. Процент, процент и половина. Наскоро имаше едно проучване на АФИС, ако не се лъжа, което ни даде 2,2%. При 50% избирателна активност това означава, че ние влизаме в парламента, между другото. Но ние не гледаме социологически проучвания. До сега, между другото, не сме поръчали нито едно. Първо, защото струват пари, които ние нямаме и не можем да си позволим подобно нещо. И второ, защото винаги, когато излезе едно проучване, което примерно би дало добър процент за Възраждане, какъвто е реалният процент нашият, ще излезе контрапроучване, поръчано от наши опоненти. Добре известен и публичен факт е, че в България по-голямата част от социологическите агенции действат като пиар агенции за реклама. И точно поради тази причина, когато ние бяхме при президента на консултациите за провеждането на парламентарните избори, заявихме, че е много важно точно социологическите агенции да бъдат предмет на държавна агенция, която да ги контролира по подобие на СЕМ, който контролира медиите. Защото медиите и социологическите агенции са тези две институции и криптовласти, които оформят и които моделират общественото мнение. Когато започнат да ви повтарят една и съща информация, едни и същи цифри и числа в продължение на 2, 3, 4 месеца, накрая се стига до едно самосбъдващо се пророчество, което, имайки предвид крайна сметка, че живеем в общество, което в никакъв случай не може да определим като демократично. Огромната част от българския народ не вярва в държавата, не вярва в държавността, не вярва в институциите, не вярва в справедливостта. Тук е момента да кажа, че ние, между другото, също не можем да се наречем от най-големите оптимисти по посока на така, върховенство на правото и законността в България, но с вчерашното решение на Софийски градски съд наистина, наистина нас не се върна вярата в надеждата, вярата и надеждата в бъдещето на България. А между другото, да. Че все още има съдии, които не се поддават на натиски, които могат да поставят закона над всичко, както е редно. Е така, би трябвало всички да правят. Сега, господин Костадинов, вие знаете, че имаше и такива... Между другото, вашето гостуване предизвика много реакции в Фейсбук, в нашата страница. Забелязах. Много имаше и положителни отзиви, имаше обаче и доста критични отзиви. Вие знаете, че едно от основните обвинения към вас е свързано с субсидията, която вие заявихте, че ще дарите след предишните избори. След това казахте, че това не е възможно да стане заради Сметната палата, обаче ви обвиниха, че не сте били до край честен и че с парите със субсидията сте си купили къща. Вие отричате това, разбира се. Да, веднага мога да отговоря на това нещо. Ние още в хода на кампанията 2017 година заявявахме многократно, че ще дарим субсидията, ако влезем в парламента. И това е, между другото, видимо от малкото ни наши публични изяви, които сме имали тогава по медиите, защото почти никъде не ни отразявах. Има запис, има видео... клипове, които стоят от този период, те са видими и могат да се видят и ние сме ги показвали многократно. Разбира се обаче, не сме ги показвали по Нова телевизия, примерно казвам, а в Фейсбук и в Ютуб, тъй като нас никой не ги пуска по големите медийни канали.
Реално погледнато ние не влязохме в парламента, но въпреки това започнахме да даряваме субсидията си и в интерес на истината отдаренията, които направихме, се родиха повече от 40 деца. Деца, които са предмет на дарения, които ние сме дали на Държавния фонд за асистирана репродукция и на фондации, които подпомагат пък двойки, които не могат да отговорят на условията на Държавния фонд. И честно казано, за мен това е най-важното и най-смисленото нещо, което ние сме направили в българската политика до сега, в нашия си престой. И ако трябва да избирам отново да го направим и да понесем всичките тези плювни атаки, клевети и всякакви още други кампании срещу нас, пак ще го направя. Това е много хубаво, това е най-важното нещо, което остава след нас. А иначе по отношение на другите обвинения, имаше 7 одита на Сметната палата. Странно, защо никой не го казва това нещо. Да, знаете ли, че да Възраждане е най-одитираната партия в България? Ние имаме 7 одита, които са проведени за последните 3 години и половина. 7 одита, като последният свърши между другото буквално преди няколко месеца. И тези одити показват, че нашата субсидия е харчена образцово. Включително и даренията ни са направени образцово. И сега тук е момента да задам аз въпроса. Субсидията на Възраждане е 1%. Има много странна фиксация върху този 1%. А какво става с другите 99%? Защо никой не ги пита как се харчат техните пари? Къде отиват? Ами защото никой не е казал, че ще ги връща. Докато вие казахте, че ги връщате, и затова хората питат. Не, хората питат след като започна кампанията срещу нас. Най-интересното е, че изведнъж започнаха да питат хората, когато миналата година започнахме да провеждаме нашите големи митинги срещу правителството, тъй като Възраждане започна първа процеса на протестно движение в България миналата година, януари месец. И изведнъж някак си се появиха едни хора, които 2 години и половина, 3 всъщност, след 2017 година изборите, започнаха да питат, ама вие, нали, макар че ние многократно това сме го обяснявали, давали сме пресконференции за това какво дарение сме направили, къде какво сме свършили. Между другото, с една част от тези средства сме издавали учебници, които сме раздавали безплатно и продължаваме да раздаваме на български училища в чужбина. И това е нещо също, с което много се гордея. А защо го правим? Това няма да го срещнете по медиите. Ще срещнете клевети по наш адрес. Като говорим за протестите, вие включително и сега направихте едни протести срещу мерките, които се взимат срещу COVID-кризата. Вие какво мислите, че не трябва да се взимат подобни мерки ли? Разбира се. Къде е точно тази ковидна криза, между другото, както е по-правилно граматически да се каже? Ами в един момент имаше голям ръст на заболеваемостта и на смъртните случаи. А тези смъртни случаи, ние до каква степен сме сигурни, че всичките тях са от предизвикани точно от коронавируса? Така ни съобщават официално. Моля? Така ни съобщават официално. Ние не можем да се съмняваме във всичко сега. Ами напротив, ние се съмняваме, защото нямаме доверие в държавата и в нейните институции, поред причини. Най-малкото, което е, защото в крайна сметка всички ние живеем в обществото и виждаме какво се случва. Виждаме какво и как се създава като паника и като психоза по националните медии, създаването на една действително много нездрава среда. Странно защо от Националния оперативен щаб не дават информация с колко точно е увеличен броят на инфарктите и инсултите за 2020 година. Защото ние имаме информация, че броят им е скочил 2 и 3 пъти. Няма как да я потвърдим на 100%, това е неофициална информация. Аз не знам дали е вярно, но това имаме като сведение. Да не се окаже изведнъж, че броят на хората, които са си отишли преждевременно от този свят, наплашени от всекидневното броение на трупове, дали по националните медии, дали в интернет и където още сетите, когато идват едни хора, които са с държавна власт и които са представители на официални институции и започват да говорят с издължени мрачни физиономии, как ще се правят масови гробове на детски площадки, как няма да стигат найлоновите чували за труповете и прочее, прочее, когато се показват зала Арена Армеец, изпълнена с легла тип русенско легло от 80-те години на миналия век. Това според вас как се отразява на психическото здраве на нацията? И някой направи ли си сметка да провери до каква степен се увеличили броя на психическите разстройства? До каква степен се увеличиха броя, примерно, на депресивните обсесии и всичко още друго, което се стовари върху нашия многострадален народ. Да не говорим пък за най-това, което се вижда на върха на пирамидата, за икономическата разруха. 420 000 души са безработни в България. И същевременно говорим за ковидна криза. Извинявайте, какво стана с грипа тази година, да питам аз. Като един човек, който е изкарал много пъти през живота си до сега грип. Изчезна. Той по цял свят. Тази година не е видял до сега един болен от грип. По цял свят изчезна. Сега, господин Костадинов, искам да поговорим малко за начина, по който вие подредихте вашите листи, хората, които са там, особено водачите. Направи ми впечатление присъствието на госпожа Румяна Ченалова като водач на листа. Тя е много, както обичаме да казваме, ние противоречива личност, защото вие много добре знаете, преди години тя беше обявена от тогавашния френски посланник Савие Дю Кабан за гнила ябълка в правосъдната ни система. А после пък изведнъж тя как си преобърна своята позиция. Хората, които я плюеха дълго време, започнаха да я възхваляват. Как се спряхте на нея?
Ами вижте, ние миналата година, когато започнахме протестите срещу правителството, в хода на тези протести запознахме се страшно много хора. Включително и на един от тях се запознах с госпожа Чаналова. Естествено, аз знам коя е тя и не само аз, разбира се, тя е публична личност. От години запознати сме с всичко това, което споменахте и вие. Точно поради тази причина и между другото ние винаги сме правили заключенията си за определени обществени личности, не само на базата на това, което се говори за тях в общественото пространство, защото може да видим както много истини, така и много неистини и най-лошото, което е полуистини, които окончателно объркват човека. И така за един изключително позитивен или за един изключително негативен образ можем да видим най-различни неща. И трудно можем да бъдем сигурни, кое точно от тях е вярното. Затова винаги, и не само ние, би трябвало всеки един човек да си прави заключенията след личен разговор и личен контакт. Това няма как да стане на 100% с всеки, но да кажем, че ние имахме тази възможност, говорихме, видяхме съвпадение на вижданията си по отношение на общественото устройство, конкретно за съдебната система. Имахме доста разговори по темата и най-вече видяхме, че има човек, който, и не само разбира се госпожа Чаналова и всички останали водачи на нашите листи, са хора, които не ги е страх да казват това, което мислят. Защото ние живеем във време, в което е много страшно да казваш това, което мислиш. Вие не случайно сте си кръстили предаването политически некоректно. Да. Нали? И вие също сте имали проблеми заради това, че казвате това, което мислите. Често, да. Когато живеем във време, в което да казваш истината едва ли не акт на някаква много сериозна революционна проява, означава, че обществото ни е в много, много сериозен вътрешен упадък. То се саморазпада и единственият начин да се изгради наново е, когато се намерят достатъчно смели хора, които са готови да вървят навъпреки срещу течението, независимо от всички клевети, независимо от всички упреци и всичко, което ще им се стовари на главата, точно защото са срещу течението. А как мислите? Но такива хора като нас изграждат историята и на такива хора като нас е изградена българската държава. Как бихте определили, господин Костадинов, вашата партия по оста ляво-дясно? Имаше такъв въпрос във Фейсбук, мисля, че от Иван Дочев. Да. По-скоро лява или по-скоро дясна е тя? Българска национална организация, която обединява хора с ляво и с дясно мислене. И веднага мога да ви дам пример, защото лявото и дясното са икономически понятия, господин Волгин. А това нещо все повече се забравя. Лявото и дясното не са социални категории. България, примерно, е държавата феномен, в която имаме един уникален феномен на бедни десни. На хора, които трудно свързват двата края, но всеки дневно се борят с комунизма. Да. И голяма борба пада. Общо взето, ние сме държавата, която, не знам, сигурно и комунизма ще изчезне най-вероятно в един момент, може би някъде по света, но ние тук ще продължаваме да се борим с него. Странно е само, че никой не се бори с китайския, виетнамския или севернокорейския комунизъм, с Русия, която се отъждествява като едва ли не комунистическа държава, въпреки че е ултракапиталистическа. Във Възраждане има хора, които много добре знаят основни икономически постулат. Една икономика, за да върви напред, тя трябва да стъпи на два основни стълба. И това са леви и десни и крак, общо взето казвам. Както един човек. Има мерки, които в определени моменти от историята на икономиката имат позитивно значение и са леви. Има такива, които имат позитивно значение и са десни. Дясна мярка е. Лява мярка е, примерно, да осигуриш достатъчно стабилен социален минимум на хората, които не могат да си го позволят сами. Ние не можем да си позволим държавата ни да се изпълни с кошари. И хора, които трудно свързват двата края, защото България преди 30 години беше държава, една от най-егалитарните държави в света. Ние имахме един от най-големите проценти на средна класа. В момента средната класа в България е почти напълно унищожена, има огромна ножица между свръхбогати и свръхбедни. Като броят на свръхбедните расте всяка година. Това нещо трябва да се прекрати. Ето ви ляво мислене. Същевременно ние смятаме, че не трябва да има брутално данъчно облагане за хората, които създават в България принадена стойност на принципа, описан още от Карл Маркс. Пари стока, пари прим. Защото икономиката, за да се развива, трябва да създава стойност. А тази стойност няма как да бъде единствено и само от сферата на услугите и сферата на туризма, които в момента съставят близо 60% от брутния вътрешен продукт на държавата. Това е икономическа картина, която е подходяща повече за една латиноамериканска островна държава с територия от 1000 квадратни километри и 300 000 души население, не за балканска европейска държава с 7 милиона души население. Уж по документи. Не. Така че точно поради тази причина ние трябва да вземем мерки, с които да облегчаваме и поощряваме нашите предприемачи, за да може, работейки те, да създават повече и съответно да имат и възможност да плащат повече на своите работници. Ето ви ясна икономическа мярка. Предстои да видим колко от тези неща ще имате възможност да изпълните, ако влезете в Народното събрание. Костадин Костадинов, лидер на партия Възраждане, благодаря ви.